Хей ти, измори ли се от скучните добавки? Имам решение за теб. Запознай се с новата си любима награда след тренировка Pump Ice. Това е първият сладолед с протеин, креатин и колаген. Моето име е Брайан и съм сертифициран персонален треньор на европейско ниво. В Pump Ice аз не виждам просто лакомство, аз виждам един инструмент. Със своето завидно количество протеин, креатин и колаген, Pump Ice ще ни помогне с нашето възстановяване след тренировка, ще ни даде този допълнителен тласък на нашата сила, а колагена от своя страна, както знаете, поддържа ставите ни и кожата ни здрави. Помнете, че колкото и здраво да тренираме, ако не се възстановяваме умно, то така ще обезсмислим нашите тренировки. А Pump Ice е чудесният инструмент, с който хем си ослаждаме възстановяването, хем го правим качествено. Довери се на Pump Ice. Гориво с вкус. Здравейте, казвам се Елина и съм сертифициран експерт по хранене, персонален и корпоративен здравен ментор. Ежедневно помагам на хората да бъдат осъзнати в избора си на храна, да спортуват и да се грижат за здравето си без ограничения и без лишения. Сега ще разгледаме какво представляват протеинът, креатинът и колагенът и каква е тяхната роля в организма. Креатинът е съединение, което се съхранява предимно в мускулите и се използва за енергия по време на интензивна физическа активност. Той има много важно значение за захранването на мускулите по време на тренировка и може да подпомогне за увеличаване на издръжливостта и мускулната маса. Добавката креатин е особено важна за спортисти и за тези, които се занимават с висока физическа активност, тъй като подобрява представянето и подпомага възстановяването на мускулите. Протеинът е основен макронутриент, съставен от аминокиселини, които са градивни елементи на организма. Той има жизнено важна роля за възстановяването на мускулите, имунната функция, производството на хормоните и структурата на тъканите. Консумацията на достатъчно количество протеин всеки ден е необходима за поддържане на мускулната маса, подпомагане на растежа и възстановяването. Колагенът е най-разпространеният протеин в човешкото тяло, който се съдържа в костите, кожата, мускулите, връзките и сухожилията. Той осигурява структурата и здравината на тъканите и спомага за поддържане еластичността на кожата. С напредване на възрастта, производството на колаген намалява, което може да доведе до поява на бръчки, отслабване на костите и болки в ставите. Добавянето на колаген може да помогне за здравето на кожата, намаляване на ставния дискомфорт и подпомагане за възстановяването на тъканите. Казвам се Панайот Теодошев и съм сертифициран треньор и нутриционист от АСС и Европейската фитнес академия. И силно препоръчвам сладоледите на Pump Ice, понеже освен да заложат вашия глад за сладко, ще ви помогнат и за воденето на по-здравословен и активен начин на живот. С техните съставки като креатин, който ще подобри вашите когнитивни способности и представяне във фитнеса, и комбинацията от протеин и колаген, които ще подобрят вашето възстановяване, понеже протеините са основен градивен елемент на всяка една клетка в нашите тела. Бъдете здрави и активни!